Exclusive online partner of the WSOP Europe. Мога да кажа, че стана един много бърз и динамичен матч, особено от наша страна. Може би отбора на Ботев така не очакваше, че ние ще бъдем толкова агресивни и толкова мощни в атака. Но това бяха нашите задачи към футболистите днес. Защото аз им го казах и 2-3 дни го повтарям, че на Герена трябва да се напада непрекъснато. Хората искат това да видят и затова и малобройната публика, която беше тук и се радваше до последния момент. Да чуем вашите въпроси, Дарик Радио. Така ли ще бъде и при гостуването на Левски, пак и толкова такова ще играе? Ще го налагаме като тенденция. Аз искам Левски да играе така добре, както в София, така и в провинцията, което е нормално. За един класен отбор като нашия би трябвало да излиза навънка, да играе, да се чувства като у дома си. Използвахте схемата, която използваше Левски до преди няколко месеца, да се успешни за напред, да смятате с крила да играете с нападателите за него? Мисля, че не сте разбрали тази схема, тази днешната специално. Най-дори по-различна. Малко по-различна. Левски винаги е бил силен, когато има крила. Но другите две изненади, които бяха халфовете в средата на терена, Тибер Канин и Георги Христов, те свършиха огромната работа. Естествено, Деко, който беше диригента на отбора. Дарик Радио. Господин Велев, каква е ситуацията с Ники Димитров? Той беше записан в титулярен състав, явно се контузи на секунди при почне матча и Лъчезар Балданов, сериозно ли има контузията, защото бяхме, че е лошо удара? Специално за Ники, той чувстваше едно напрежение в мускъл още преди матча. И ние решихме да не го пускаме, да не стане по-лошо и да го загубим за следващия матч, който ни е много важен с Бате Борисов. А за Лъчо видяхте, че Минев го удари лошо 2-3 метра, слага лед, мисля, че ще се оправи, няма проблем. Точко Янаки. Емотивен си човек, който много се притесняваш от каквото и да е било, но как гледаш на тези плакати, които си издигат, имаше преди няколко дни срещу тебе вдъплени плакати и въобще тези скандирания и плакати помагат ли на Левски тома? Не съм видял такива плакати. Къде сте ги видели, не знам. Аз си гледам отбора, занимавам се с това нещо. Както им сам каза, аз съм много спокоен човек и изобщо няма да реагирам на всякакви подмятания. Публиката за това е дошла на стадиона да се радва на футболист. Това на мен ли да се радва? То е смешно. Още един въпрос имам. Повече оптимисти си след това матч за матча, който ви е основния батък? Естествено, че съм повече оптимист и много жалко, че днес ако беше този отбор на Бате Борисов, с тази наша игра щехме да ги разчекнем. Щехме да ни вкараме сигурно 3-4 гола без проблем. Но жалко, трябва да чакаме до другата седмица. Надявам се момчетата да изглеждат по същия начин. С надежда и с оптимизъм. Защото аз съм такъв човек, че винаги вярвам в нещо, което може да се постигне. Exclusive online partner of the W